Както знаем, София е град, който расте, но не старее. В последните години обаче този непрекъснат растеж води до по-бавно придвижване и натоварен трафик. Ето защо все повече жители на столицата предпочитат да се придвижват с градски транспорт, който спестява време и средства. Ние от Центъра за градска мобилност се стараем непрекъснато да подобряваме транспортната мрежа, превръщайки София във все по-жизнен и проспериращ град. За да направим това, ние се нуждаем от твоята помощ. Всеки път, когато валидираш своя превозен документ, ти ни даваш полезна информация, която ни помага да подобрим транспортното обслужване. Благодарение на валидациите, ние успяваме да променим мрежата, така че превозните средства да идват на по-кратки интервали, да са съобразени с пътникопотока и да се движат по-бързо. За по-голямо удобство на пътниците през последните няколко години бяха подменени голяма част от превозните средства на градския транспорт с нови, модерни автобуси, тролеи и трамваи, а софийското метро се здоби с напълно нова линия. Всички тези промени са възможни благодарение на информацията, която събираме всеки път, когато валидираш своята карта. Валидацията е важна и когато ползваш услугата ни "Паркирай и пътувай". Тя служи и като застраховка. Валидирай своята карта при всяко пътуване и ни помогни да направим градския транспорт София още по-бърз и удобен за теб.